Добро утро, казваме на всички слушатели на Радио Дейзи. Аз съм Зеленто от точка 2. В момента кацаме в Германия, Дюзелдорф. След броени минути ще кацне, самолетът излетя от летище Барселона и ще кацне в летище Дюзелдорф. С Зеленто от точка 2 той ви предава на живо. Искам да ви кажа, че тези кадри са по принцип забранени за обществото, които се возят в самолетите. В този момент би трябвало да се закопчат коланите, а аз не съм ги закопчал. И сега, дами и господа, ще се приземяваме в Дюзелдорф. Аз съм Зеленто от точка 2. А тази точка е много важна за уточнение. Ако господин Иванов, това съм аз, ето и мен. Така, ето да покажа, че и колана ми е покачала. Просто се водя под всякаква критика и под всякакви правила. В момента се мъчим да кацаме. Ето и градът Дюзелдорф. Всеки броени минути да кацне в Дюзелдорф, летище Дюзелдорф. Аз съм Зеленто от точка 2. Специален репортаж за Радио Дейзи. И така, излетяме от летище Барселона и кацаме на летище Дюзелдорф. И ето в броени минути. Това са специални кадри, специално за Радио Дейзи. Аз съм господин Иванов, Зеленто от точка 2. И ето, току-що кацнахме на летище Дюзелдорф. Аз съм Зеленто от точка 2. Ladies and gentlemen, ние пристигнахме в Германия. Излетяхме от Барселона и кацнахме в Германия. Това беше специален репортаж за Радио Дейзи. Ето и път. Ето ще покажем как кацнахме. В момента съобщават на немски, че сме кацнали успешно. Благодаря, че сме избрали тяхната фирма за пътуване. Благодаря специално за Радио Дейзи, които ми дадаха възможност да пътувам с авиакомпания Air Berlin, с който билет аз спечелих от Радио Дейзи. Току-що кацнах вече на германска земя. Ladies and gentlemen, това беше от Зеленто от точка 2 и специален репортаж от господин Иванов. Така, броени минути и така, това бях аз. Специален репортаж за Радио Дейзи от господин Иванов. Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelt fastened until we have reached our final parking position and the fasten seatbelt sign has been switched off. On behalf of Nikki and the entire crew, we would like to say goodbye to you now. We wish you a pleasant stay or a quick and convenient onward journey. Thank you for choosing.